Здравейте! Днес искам да ви представя нещо, което отдавна замислям и най-после сядам, за да го направя. Това е поредица за канала The Seeker, в която ще говоря за древни книги. Поне тези, които са ми попадали и които съм успял да прочита и нещо са ми говорили. Така че започвам тази поредица с първата такава древна книга. Това е книгата Йов, библейска книга. Почвам с библейските книги, защото са ми най-добре познати. И ми е най-лесно да говоря за тях. Книгата Йов е изключително интересна. Ще бъдат няколко епизода. Единият от тях ще кажем неща за самата книга, защото читателите, специално на Библията, като че ли е по-важно това, което пише в самата книга. Но не всеки мисли за самата книга като такава, а това дава много отговори на много въпроси и е изключително интересно. Така че Йов е интересна книга. В първата серия ще кажем за самата книга някои неща и ще кажем какви въпроси тя повдига и какви отговори дава. Втората серия ще бъде изненада. И третата серия ще каже някои лични неща, които не са свързани директно с основната тема на книгата, но които на мен са ми говорили. Идеята на цялата серия е, просто искам да кажа неща, които са ми направили впечатление. Това не е разбор на книгата, не е нищо друго, освен просто да споделя някакви неща, които на мен са ми направили най-силно впечатление. Вероятно, вие, когато прочетете, ще се впечатлите от други неща и това му е хубавото на книгите. Така че следете, ще ви кажа кога ще излезе първата серийка.